Здравейте, YouTube! Аз съм Аркелит БГ и това е първият клип в моята страница. Това е трейлер, който ще видите в страницата. В страницата ще видите много яки игри, като Minecraft, Counter-Strike Global Offensive, Counter-Strike 1.6, също играта Troll и много други игри забавни, които на мен ми харесват, как може би и на вас. Също на 2 месеца ще има един подарък. Една игра. Значи, ако сте харесвали много купчета и сте вписали много хубави коментари, сте се абонирали, някой от вас ще печели една страхотна игра. На всеки 2 месеца. Сега сме юли, значи септември. Ще разберем кой ще спечели наградата с томбола. Ще направим на томбола. Така, тази страница долу да ви харесва. Ние ще има само игри, но и блог. Може да си нови блог. И така, това ще е моят трейлер. Довиждане!